Сега, жителите на Цалапица се вдигат на голям протест в Пловдив. Той започва половин час преди разпоредителното заседание по делото на близнаците Борислав и Валентин Динкови, което е насрочено за 11 часа. Протестът е пред съдебната палата в града, след което в 12 часа ще се пренесе пред сградата на прокуратурата. Знаете, миналата седмица МВР призна, че са допуснати съществени нарушения при разследването на случая, за което бяха уволнени няколко полицейски началници. Бога Гюркиев е на живата ни връзка, да го чуем. Здравейте! Протеста на жителите на Цалапица и на близките на убития Димитър започна преди минути. Част от протестиращите вече се качиха пред съдебната зала. До мен е майката. Здравейте, казвам на Транска Бакалова. За какво ще настоявате? След минути започва първото заседание, разпоредителното заседание по делото срещу близнаците. Ще настояваме те да се водят съучастници, помагачи, са причастни в самото деяние, защото Борислав е присъствал от самото начало. Той е изкарал, може би, Митко от вкъщи и е присъствал абсолютно на всичко. Има и този трети човек, който е. Ние все още не знаем и той дали е разпитан. Неговото участие какво е? Защото всички видяха клиповите, видяха, че са трима плюс Митко, който е долу на земята. Дали всички са разпитани? Какви показания са дали? И защо близнаците се водят по най-лекия член за помагачество? Борислав е съучастник. Той е присъствал абсолютно на всичко. Били са оплашили и тръгнали да заравят. Ми как ни се оплашиха да отидат и да се обадат на 112? Ами тръгнаха да заравят. Поискахте нов следствен експеримент. Защо и какво очаквате като данни да даде той? Ами поискахме нов следствен експеримент, защото те казват, че било в близка уличка, а то не е било в тази уличка, а е било точно там на площадката. Мястото е променено. Защо ли е променено? А защо ни отказаха? След като има свидетел, който е разпитан 2 месеца след случилото се. Дали са разпитани и момчето и момичето, които видяхме? През на момичето телефона става свръзката. Момчето бяга на място. Той е видял тялото на Митко. Какво е неговото участие? Много въпроси. Много въпроси без отговор. Виждате колко много хора вече има тук, които са се събрали пред съдебната зала. Вие също подкрепяте протеста. Кажете ни защо дойдохте и за какво ще настоявате? Аз дойдох да подкрепя майката. Защото като майка и разбира много добре, трябва да преживее болката първо на сина си. Тази болка е нещо, което не може да се опише, но тя е много трудна за преодоляване, но има още една болка, която е още по-страшна. Да знаеш, че детето ти е заровено на сметището, на бунището в Цалапица. Това е нещо, което непростимо. Искам да помоля съдиите, ако чуете и видят този репортаж, да ги помоля да го имат на предвид, защото един човек не може да бъде заровен на сметището. И то, аз съм напълно сигурна, както е експертизата, че детето е било положиво. Тоест, това е нещо, което е непростимо. Там дори животните не може човек да си зарови. А ти си заровил човек. Обвинението срещу близнаците е за укривателство. По този член обаче закона казва, че те могат да получат наказание лишаване от свобода от 3 до 5 години. Това са абсолютно несъвместими такива наказания, които да споразумявате с съд и така нататък. Значи, ясно, че един е съпричастен с цялата тежест към това престъпление. Другия, който бяга, някой, доколкото разбрахме, някакъв светло ли кой, той дали дава отцепка, защото се вижда на камерата на Тина, как, нали, преминава през пътя, през парка и после... В момента, нека ставаме свидетели, в момента ги водят... Убийци! Делото започва, виждате, влизат вътре и протестиращите в съдебната зала. Има и напрежение. Протестиращите скандират убийци. Какъв ще е развоя по делото? Какво ще се случи? Ще ви разкажа малко по-късно в новините.
Благо Георгиев от Целопица, където започва делото, разпоредителното заседание по делото на близнаците Борислав и Валентин Динкови. Има протест на близки роднини и хора искат справедливост пред залата на съда. Продължаваме да следим тази ситуация след